Малка бяла лодчица, модел Stingray 185 XL. Намира се в BG Illinois, USA. Това е малко кварталче в Чикаго. Нарича се Buffalo Grove BG. Виждате, лодката е регистрирана в Илинойс. Карана е само в сладка вода. Най-близката студена вода е на около 2000 км, така че няма кой да е дърпа до там и да се връща обратно. Прекрасен материал. Водят го като Мерцедеса на водните корита. – 17 март 2009 година. Слънцето е доста ниско, вече в 4,5. В България хората се казват отдавна на здраве. Двигател Volvo Penta. Прекрасно състояние, в гаража е държана лодката през цялото време. Няма да се намеря нито да скотина, нито нищо по нея. Направена, казах, от много висококачествен материал. Кожата е нещо невероятно също по нея. Това устройство, което да ни дига вълни, специално е направено за скиори. Тази лодка, защото има солбар, както се казва на английски, на български не го знам точно как е, но едни големи алуминиеви тръби, които са някъде на метър и половина над лодката. Ето е конструкцията, която се сглобява. И отгоре е топката за тегляне на въжето на уикборд, ниборд, ски, кой каквото може. Стълбичката видяхте. След като се изкъпиш, заводски прекрасен трейлер, хъстлер с ограничители. Това, което се вижда тук, е изцапано с масло, така че веднага изчезва. Дръскотина няма, все едно, че е изкарана от завода. Прекрасна кожа. Виждате самите надписи по седалките. И възглавничките отзаде. Поръчко е кормилото. Това се явява дълбокомер. Лодката съм я пробвал за около половин час да видя какво и що. Прекрасно състояние, върви като самолет, просто няма забележки. В момента е малко прашна, защото е заземена отдавна, казах. А в момента съм отвил само и само да се снима. Заминава за България. Един кой ще е късметлията, защото наистина ще бъде късметлия. Много добра лодка. Много добра. Там има и друга, малко по-голяма. Tahoe Q6. Тя е 9 местна, с голям мотор, който е 8 цилиндъра, 5 литра, 260 коня. А тази е 5,70 дължина. 4 цилиндров Volvo Penta. 3 литров мотор. 135 конски сили. Двигателът също е в прекрасно състояние. Просто няма забележки по него. Няма и прашец, няма нищо. Ето тук, както виждате, е сенник ли, как да го нарека вече. Доста ме е трудно. Не ги знам тези морски термини, или как да го кажа. Не забравяйте, че нежната половинка не може да стои цял ден на слънцето и на вятъра. Ще трябва да има малко най-вече да се скри. Тя навече се придобива на други места, не на слънце. Слава за половин час се придобива това, което се иска. Ека около двигателя мукет. Акумулатора съм го свалил. Източил съм маслото, заземил съм. Лично аз. Ето виждате преградите.
съвсем ми може да пречи, но надявам се да се вижда. Разбира се, хубавите неща. Това е хидравлика, с хидравлика и просто всички ексти си ги има. Удобни кожени седалки, а не като стол на богатството на Ники Кънчева по нова телевизия, по нова, дето изпотява хората. Сложил слушалките в ухото и ги изпотява, тук само може да се прохладите. Насрещния вятър ще ви даде прохладата и удоволствието. Друго какво? Телефоните вече ги знаете, на които може да се обадите и да имате повече информация за лодката. Ориентировачно някъде към края на април ще бъде в България. Утре се праща вече, товари се. Телефона на човека, който може да ви отговоря, е 1888 941 946. Домашния телефон 0361 Кърджали 62272. Ханзар Уили Любчо Панайотов отговаря на вашите запитвания. Винаги може да я пробвате, да я тествате в язовир Кърджали. Най-чиста вода в България, която е в момента. Няма да бъдете върнати. Може да се договори винаги човек. Няма значение какви са лирите. Турски, италиански, английски ще бъдат взети евро, долари, дори и левове. Прекрасно. Тегли са много леко, просто завидна работа. Седем човека седнали и предостоящи колкото могат още. Това бара е включен в цената. Малко бижу за много малко пари. И за нещо по-голямо не ми се развива в момента, защото много трудно е завиването му. Казах 5 литра мотор, 8 цилиндра, 260 коня, 9 човека заводско. Скиори 3-4 си ги закачат, чекат бърмра сламка. Плога няма въобще никакъв проблем за това нещо. Не ги усеща. Ще кажете колко гори. Гори, както всяка една лодка, колкото стоиш, ми обръща. Само че на тази, ако трябва да се дава повече газ, тази не. Защото може да скъса въжетата. Тя е с Mercury мотор. Да не Сергей, колко ран? Колко ран? А? Колко време е минало? 10. Това е младия капитан. Срам го е като девойка.